Здравейте, приятели! Вие сте с Мисия Бъдеще и с мен Таня Стефанова. Днес ще засегнем една тема, която не просто вълнува, а засяга всяко семейство. Превенция на наркотични зависимости сред младите хора и най-вече децата. Какво правим като общество, като родители? Къде започва защитата и каква е ролята на семейството? Ще говорим по темата през призмата на един нов български филм, който буквално разтърси зрителите през последните седмици. Един грам живот. Филм, който не оставя равнодушен никого. Филм, който не се гледа, а се преживява. Днес при мен гост е мениджъра на Мисия Родина Маги Илиева. Здравей! Здравей, Маги! Много се радвам, че си тук. Тя ще ни разкаже как е свързана с филма и въобще повече за филма и всичко, което сме ви подготвили. Но преди това, нека да видим трейлера на Един грам живот. Това е съзнанието ми, като се напуша. И ми харесва. Ако някое дете не ги е пробвало, му дайте безплатно да видят колко са яки. Елате, имам яки бомбони, почерпете се! Как да помогна? Кристали? Дойде да си припомниш стария квартал. Нищо не се е променил. Ако искаш, може някой път да се помотаем заедно. Ето ти едно ново от мен. За спешни случаи. Какво става тук, бе? Не е истина. Това да не е някаква пандемия. В момента дрогата е по-страшна от всякога. Наркотиците стават все по-атрактивни за подрастващите. Вижте, Пешо, трябва да оставаш една доставка. От някъде има сериозен чадър. Нищо не мога да направя. Това не са ти приятели. Мамо, спомогнете! Писна ми от такива букуци, бе. Писна ми да ме мачкате и контролирате, разбирате ли? Писна ми! Самите ученици продават. Това е чук за децата, човек. Ей, сега ще видим кой го ще смачка. Ако нашите деца са нашето бъдеще утре, ние сме тяхното днес. Спри, докато е време с тази галст. Ти ще убие теб и всички покрай теб. Прибирай се. Вау, вау. Филм, който, пак казвам, не трябва да се гледа, а той се преживява. Това, което виждаме, е нещо разтърсващо и, Маги, ти ще ни разкажеш повече, защото аз гледах филма и всички, които бяха в кинозалата, бяха слабо казано разтърсени. Не вярвах, че това толкова може да разтърси и мен. Мненията са много и всички са буквално, че трябва да се гледа от родители, деца, учители, от цялото общество, защото първо филма не е измислица и ти ще ни разкажеш повече, защото си свързана с филма. Но да започнем какво представлява Мисия Родина и как така всъщност е свързана с Един грам живот. Да, по темата Един грам живот ще говорим, но това какво е Мисия Родина е една кауза, на която идеолог е Христо Димитров. Стартира това движение, мога да кажа, може би вече втора година, даже и повече.
отнася се към промяна на менталитета, на мисленето на българите, което е, може би, основният ни, как да кажа, проблем, може би, в обществото ни. И целта на Мисия Родина е да направи България най-прекрасното място за живеене в света. А как ще се случи това, когато всеки един от нас поеме лична отговорност? И на едно такова събитие на Мисия Родина, в началото на тази година, януари месец, бяхме поканили така хора, които са вече свързани и правят някакви дела, свързани с тези принципи, които всъщност Мисия Родина стъпва на 20 принципа. И едно от лицата, даже първото лице, популярна личност, който застава зад тази кауза, е точно Атанас Михайлов, който е и сценарист и режисьор на Един грам живот. Той точно на това наше събитие януари месец представи във времето, когато всеки имаше възможност да каже какво добро дело би искал да направи в 2025 година за България. Той представи, че има план да реализира този филм и ето, ние вече гледаме този филм. Така че това е една от линиите, по които съм свързана с този филм. Другата е заставам плътно за този филм и зад идеята и зад тази кауза като личност и като човек, който съм минала по този път. За съжаление, доста години, може би ми трябваха, за да разбера всъщност защо. И моето защо вече го намерих, защото през това, което съм преживяла и съм преминала, мога по най-различни начини да помогна на хора, които са там. И това, което Атанас Михайлов всъщност е направил и когато го е казал на събирането на Мисия Родина за добро дело, едва ли е знаел, сигурно е имал желание, че толкова ще разтърси буквално цяла България, защото именно родители, деца имат нужда точно от това. Да. И наистина филма е много, много успешен, много теми така възникват, много теми са в различни аспекти са предадени във филма, но основната всъщност е тази превенция от наркотични зависимости. Твоето участие във филма, това е нещо много интересно. Да, след като имах така един разговор с Атанас Михайлов, просто му споделиха през какво съм минала и защо този филм и реализацията му ми е толкова на сърце. Просто той така поиска от мен да помогна в... Имахме една среща, още преди да се състоят снимките, да започнат. Имахме една среща заедно с артистите, на която точно тези моменти, които са показани във филма, какво усещаш, когато вземеш дадено нещо и какво си мислиш, как трябва да изглеждаш, за да бъде най-автентично пресъздадено. Това всъщност беше моята роля. Да им помогна в това. Да. Има ли така силни моменти, които да ни споделиш в работата с артистите? Да, ние имахме реално една среща, но съм много впечатлена от всеки един от тях. Това са най-вече младежи, деца, които са толкова чисти като хора, като личности. Те буквално не знаейки това, че не са пробвали, дори никога не са пробвали такова нещо, да трябва да го изиграят по толкова добър начин. Всеки, който е гледал филма, е видял, е нещо, което всеки един от тях е приел тази мисия за своя и виждам и след резултат от гледаемостта на филма, просто няма човек, който не е потресен, който не е взел лична поука за себе си. Да, абсолютно. Това са непрофесионалисти. Това е много важно да се каже. Актьори, които не са професионалисти, а играят толкова добре и е предадена идеята. Добре, кога ставаш зависим? Смело мога да твърдя, че дори е възможно от първия път, в който опиташ.
Искаш да кажеш, че дори когато се опитва от любопитство, защото младите хора, тинейджерите опитват от любопитство, можеш да станеш зависимо отведнъж. Да, абсолютно. Защото това чувство, което човек изпитва първия път, след това е много интересно да поискаш, да го усетиш пак и пак. Да. Във филма много ясно се даде, че проблема е психологически. Винаги сме знаели, че се стига до наркотични зависимости, когато си в тежко състояние, общо взето за деца или тинейджери, които са с по-слаби оценки, докато тук ни е предадено, че именно най-умните деца, които спортуват, което е противно на това, което знаем, че спорта предпазва. И има нещо, което е много по-силно в този филм, което ни се показва. Именно семейството. Отношението. Добре, как човек може да избегне това? Изобщо при тинейджерите какво би казала, кое е най-важното, за да не се стига до пристрастяване и до това, което виждаме в филма? Дори може да не се стига и до проба, защото когато още от много малки, т.е. вече започват да разбират и са в съзнание вече точно този клас, първи, втори клас, както виждаме и във филма, там са застрашени децата чрез бомбонки и някакви други лакомства, дори те да се подадат на това нещо и да опитат за първи път, ако им бъде обяснено от родителите. Много ми хареса Атанас Михайлов в едно от интервютата му това, което каза за неговото дете, което сега е 2 години. Каза, не да няма то респект от мен като родител, но искам то да расте като мой приятел. Да сме заедно, да споделяме, във всичко да сме заедно, да споделяме като приятели. И това според мен е ключа. Това е ключа, да. И филма, основната идея, която е, това е и според мен ключа. Превенцията започва много преди сблъсъка с реалния проблем. Да. И превенцията започва от семейството. От разговора, от доверието, от вярата вътре в семейството. Точно така. И едно неразбиране от страна на родителите, само получаване или обратното неглижиране води до това детето дълбоко в себе си да иска да запълни тази празнота с това. Добре. Би ли ни казала какво на теб ти помогна истински да се откажеш от зависимост? Да, на мен лично ми помогна това, че аз разбрах, че има Господ, че има Бог, че Той съществува и е реален. И ако през това преживяване, което имах, може би даже нямаше да стоя тук и не се знае какво щеше да се случи. И за съжаление също, това, което преживях и разбрах, че Господ е реален, беше в момент, в който бях критично стигнала ето и във филма стигаш до болница. Това е. И следващата крачка е смърт. Това е реалността. Това са последствията, реалните последствия на тези отрови, които засилило се е това в нашето общество и е много пряко насочено към децата. А във филма преувеличено ли е това, което се случва в училища, в общество? Поинтересувах се и за това, но не. Нито един момент от филма не е преувеличен. Всяка една от историите е реална. Това е най-страшното. Това е плашещо. И къде можем да намерим ключа, освен общуването? Ти даде още един ключ. Това е вярата. Вярата. И именно християнските ценности, ако, както казва и Библията, детето е възпитано по един начин, не че няма да се отклони, може и да се случи, но това ето теб те е спасило. Да. И ако можеш да изпратиш едно послание към всички, които в момента се чувстват изгубени.
какво би било то? Към хора, които са посегнали и са зависими, защото те не са малко. Какво би било то? Да се обърнат към Бог. Да извикат към Него. По всякакъв начин. Каквото... Просто той е толкова добър Бог. И семейството, да се обърнат към семейството си, към приятелите. Средата е много важна. Да. Дори да са заобиколени от негативни, лоши хора. Тичай към добрите. Има такива, съществуват. Да. Прекрасно. Нямам думи. Наистина, общуването в семейството, много така от отзивите са сменяш си приоритетите, когато гледаш този филм, защото живееме и в общество, в което работата, видя се и в филма, семействата гледат да осигурят колкото се може повече материални средства, обучение, най-доброто на децата си, но всъщност губят връзката. Губят връзката и ако това са едни сигнали, този филм е буквално сигнал към нас да се обърнем към нещо друго, да се обърнем към приоритетите си, а защо не и към християнските ценности? Защо не потърсим нещо, което е извън нас? Както ти каза, защото твоето спасение е било всъщност вярата в Бог. А Бог е нещо, което човек трябва да го потърси, да повярва, за да го намери. Това е нашия призив и освен това, можеш ли да ни кажеш за мисия Родина, за някои следващи ваши планове? Това е Рождество. Един концерт с благотворителна кауза. Средствата от всички продадени билети ще бъде насочена в помощ на пострадалите от войната по пътищата. На 13 декември ще се проведе този благотворителен концерт в Арена 4 осмици, Арена София, всички я знаем, огромна зала и целта ни е наистина да я напълним, за да може колкото се може повече средства да отидат към децата. Също са включени в това число. Огромно число е за загиналите. За изминалата 2024 година 478 души загинали, от които над 30 са детски случаи и над 9000 пострадали с тежки травми. И всъщност средствата ще отидат точно в посока на това деца, изгубили родител, да имат стипендии за обучението си, дали в училище, дали в някакъв спорт, дали личностно израстване на хора, които по някакъв начин са пострадали, рехабилитации, дори храна. Да. Една прекрасна инициатива и наистина особено по време на Рождество, защо да не посетим това е Рождество с такава добра кауза. Отново, извинявай, ще прекъсвам, отново сценарист и режисьор на целият спектакъл е Христо Димитров. Ансамбъл българи ще вземат участие. Най-популярните и известни певци, артисти Любо Киров, Мария Илиева. Много са. Просто Анелия ще участва също. И още много други. Да, много хубава инициатива. Който желае, може да си купи от Евентим. Да, в Евентим и също в Дамол. На първият етаж имаме така, там като кът, където може също да си купите билети. Чудесно. Маги, сега ще обърна темата в едно друго твое амплоа. Ти си не само мениджър на мисия Родина, един човек, който помага в много отношения, но си и хореограф, учител. Започна отскоро нещо ново. Може ли да ни споделиш? Разбира се, точно и това е във връзка с децата и възможност за тях да не да стоят пред телефоните или да в някаква среда такава, която не е подходяща за тях, но да си намерят къде да ходят, примерно на балет, както при мен. Стартирах моята школа, се казва Holy Dance. Имам вече класове по класически балет за деца от 4 до 10 години.
Може да видите и в социалните мрежи. Имам и във Фейсбук, и в Инстаграм. Свързани са и с личния ми профил, така че навсякъде има повече информация. Така че ще очаквам вашите деца с нетърпение да танцуваме заедно балет. Особено за момиченцата това е много изключително полезно в тази възраст. Изгражда стойка, изгражда грация и много е полезно. Дори и детето да не желае да продължи или родителя да не желая да продължат професионално, то само дори заради тези неща да се изгради като дама е много полезно. Чудесно. Това е спорта, също е една много важна част от развитието на децата и това, което правиш Холи Денс, което ще бъде и за възрастни. Да, също и за възрастни. Такива тренировки сутрешни също стартирам от декември сутрин. Тип пилатес и стречинг упражнения. Който има желание, това е най-прекрасната учителка по танци, не само да показва, но и да вдъхновява. Така че потърсете Holy Dance и за вашите деца, и за самите вас. Аз ще завърша с думите. Филмът 1 грам живот ни напомня нещо много важно. Не ни трябва 1 грам вещество, за да загубим дете. Трябва ни грам безразличие, бездействие, мълчание. Нека не забравяме, че е важно да общуваме с децата си. Нека не забравяме, че е важно да ги чуваме, да им вярваме и да бъдем до тях. И превенцията не е кампания, тя е ежедневие. Останете с BG+, и утре не забравяйте точно в 10 с Стефан Николов и Александър Блажев. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.